Ей сега, Злати, ей сега идвам. Мамо, ела ти покажа. Ела. Матча ли тате или първото по време? А тате? Матча ли първото по време? Второто е това. Коя минута? 76-та. Прави асистенцията за гола на Фабиан Делф. И то на само 7 минути след като бе включен в игра от Пол Ламбърт. Дембаба. Делф. И сега? Коса. Фабиан Делф. Къпа! Шамо пяла. Виж, ангел! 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 Да! Ангел! Получи попадение и не може да го върне. Олбрайтън. Шулер. Рамирес. Бабанка. Виж ми мускула, виж ми мускула. Виж ми. Оя. Виж ми мускула, говори си сам. Клипа ми. Уай! Не си говоря сам. Не. Мутаф. Не си говоря сам. Мамо, виж да ти покажа, ела. Так му си. Психично болен човек. Мамо, трябва да дойде да видиш. Ще пробваш ли? Как е? Бебе. Той я пика. Дай пие. Не, няма. Кеш. Какво пише? Случай, нагласи топката на десния си крак, сега време на такова се разпили кута. Виж, мамо. Злати, виж сега едно извънземно. Искаш ли? Виж, вратаря на Лудогорец, Злати. Не викам. Той пазет. Той няма микрофон да говори. Той с маска, бе. 4 минути добавено време.
4 минути. Челси губи от Астън Вила с 1-0. Кой ли ще победи? Той е... Психики. Златино. На пътя на Рамирес, сега Фабиан Делф скача. Има нарушение. Извършено от Брайсов Иванович. Точно време за днес победата на Челси по-рано през сезона също. Те ти дигна, няма да говоря, няма. Втория гол за тима си, след като Кристиан Бентеки бе издавил на провалното време от първата част. Yes! What the f... Колко специално. Ще направя по-дълги клипове, как си говоря. Утре сигурно. Добре, ама виж. Добави към конференция. Злати. Мая сега с теб говоря. Алекс. Ангел. Чакай. Окей, ча. Какво си писал? Не, само двамата. И той си. Кой той? Защо? Може да стане 2-0. Ти, аз, честно. Един от тези мачове, които със сигурност ще останат в съзнанието след края на сезона. Това е, което наблюдаваме. Рамирес. Буквално се натъкна на Карим Ел-Ахмади. Тук Андреас Вайман смята, че Рамирес е последно с бутони към Карим Ел-Ахмади. Това трябва да е още един картон. И то втори жълт за Рамирес. Скочки играчи от резервната скамейка на домакините. Крис Фой показва, че... За Рамирес и това е втория случай в кариерата на Крис Фой, в който в рамките на един мач той показва 2 червени картона за футболисти на Челси. Ами да, това е директен червен. 2 червени картона за Челси. Остават с 9 човека. О, яко! Челси губи. Разговор между Жозе Мориньо и Джонатан. Който ми иска скайба е... Втори червен картон и Челси губи с 1-0. Да, Вижте! Хора! Треньора на Челси отиде в трибуните. Изгониха го. И какъв смях само. Ще ги бият. Бият. Абе, какво правя, бе? Не, няма да си тръгвам. Лудогорец! Честно. Ботев, Пловдив са най-добрите. Да, бе, да. Оле! Ама надали. Джон Тери също се бе включил. Крис Фой готов да даде край. Това е. Астън Вила победи Челси с 1-0. Фабиан Делф донесе победата в 82-та минута. Оле, Челси загуби.
Челси загуби злати